пари! Това е Теодор, а това е малкият Теодор. И днес ще правим надпревара по пиене. Казваме правилата. Като старт, понеже ние не може да говорим, да кажем старт, трябва да правим така. Дрън. И наградата ще... И който първо си спие, казва готов. И наградата е... шоколад. Да започваме. Така, да се приготвим. И... На здраве! Победител! Победител! Не каза готов! Аз го казах победа! Не! Загубих! Не! И аз печеля шоколад! Но защото сме приятели, ще си го разделим! Не, няма. Много си гадим. Шегуваме се! Ако искате още клипове, Абонирайте се! чао!